случай Яни и Хриси на танца на закривай. Почваме с най-айконик движението, което е закривай. Това имаме ръце нагоре. Ръце назад. 1, 2, 3 кръгчета. Това отваряш. Завърташ с тази ръка отгоре. 1, 2, 3, цак, цак. Изправяш пак с другата ръка. Правиш пак закривай. След това имаш оп, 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 закривай, покриваш себе си. И след това имаш пляс, пляс. Точно така, виж, някак го знае. Цак, цак, долу, цак. Изпит. Яни, заставай. О, не! Кое е първото движение? Закривай. Преписвай от Хриси. Закривай ръцете. Точно. Имаме... Едно, две, три. Цак, цак. Правяме. След това какво е? Закривай. Да! Накрая какво е последното? Ами да, ето го научиха го край. Техния канал ще качиме вече изтанцувания танц. Ако направите този танц, най-харесаното видео печели 2 билета за концерта ви. Ами да. Ами да!